Здрасти! Денес е 2 декември и втори ден, когато аз ще правя предизвикателство за този декември. И тук имам хартиите и днес темата ще бъде това. И днес темата е какви са твоите хобита? Добре. Аз имам много различни хоби и понякога е проблемът, защото аз много харесвам много различни неща и обикновено аз нямам време за всичко. Много ми харесвам да спортувам, много ми харесвам да играя волейбол. Аз съм играла волейбол от не знам, аз започвах като малка и все още играя. Но също много ми харесва да играя други спорти. Спорти, като тенис, харесвам също катерене, също сквош и понякога плувам. Много ми харесвам да спортувам. Но също имам други хобита, като например да науча български. По принцип беше само защото аз исках да говоря и да разбирам малко, но аз започвах да обичам и сега мисля, че като хоби. Много ми харесва български. Също аз много ми харесва да рисувам. Много ми харесва да рисувам. Аз имам като вебкомик в Instagram и не е голямо, не е нещо голямо, но понякога аз харесвам да рисувам и аз имам илюстрации там. И така, също понякога чета, понякога прекарвам време с приятели и да, мисля, че това са хобита ми. Благодаря. Чао!